Здравейте, приятели! Днес ще играем Brawl Stars. Първият път извалено спрях. Иначе знаята беше да играя с племенника, но не се случи, тъй че днеска паш съм сам. И паш ще играем 30 минути. Пожелайте ми късмет. И както виждате, вече съм 3247 купи. И днеска ще игра много. И лайкнете видеото и се абонирайте. Моля ви, също никакви пари нищо. Само един лайк и един subscribe. От червен да стане бял. И камбанката. Друго е. Subscribe и лайк. Две неща. Оля, нека продължаваме. Само да скинем тук така. Аз играя и се упражнявах, защото сега няма как да пусна видео. И да се изложа като пълния нуб. И вече съм, както виждате, 10 пауър. И игра на Brawl Ball 5 в 5. И така. Само нещо искам да видя. И се извинявам за камерата, защото пак капаната. Трябва да скупа на хора камера и да не се занимавам. Да. Нищо интересно. Играя с Франк. И нека да дам плей. Както виждате, съм ги изкъбил така, за 20 часа пак ще ми се напълнят. Ама... Така. Нищо си, само супер плеер. Взех един епик, ама там ми да 100 джама. Трябва да го снимам, нищо. Бам, бамчка, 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 бамчка. Не може да го... Те ме убиха! Знаете с кой се занимавате? Знаете с кой се занимавате? Нубове. Сни нубове. Не са вас мъчко. Имам стартлер. И направо гней са коста. Само трябва да събера повече хора, защото съм... А къде е топката? Абе! Къде е топката? Не е органа на наша кош. Мама, да е басмутано, не е басмутано. Така взимам топката и отивам и вкарвам направо. Го, они... Как ми я взе? Ела бе! Смотлю! Опа, извинявайте за винните гуми. Не ме брал ме, овчи. Овче. Тръщаник. Овче. Бам! Направо ги ушнижихме. Това да се играе с футбол. Малко Франк не го не. Как пак не взеха топката много. Аниме! Шампионската лига направо победила. Не изкарах аз, ама съм стар плеер. Мане вече 11 победи. За вас първа, но за мен 11. На Франк много ми харесва, чакай само. На Франк много ми харесва и този скин. Много е як. А пък... Аз съм 26 скина, така е много са слаб. Ама сега се гледам за... Мортис. Ще е много як. Иначе не искам да взема драко. 700 джема. Про... 110 лева трябва да потегне жалост. То по-добре не бях го взел за колко? За 43 лева.
fogo na poștă, da, e ce-ai tu mai. Извинявам се пак за камерата, ама... Ама искам шопа, Да, ето по-добре да взема това за 42 лепа, аз ще спечеля Драко. Имам фри. 29 джима, 210 джимчета. Искам Драко, много е хубаво. Драко. Толкова ми бъгва Пак ли добре, да е пак ли. Плей, мана, плей, ти си моя фин. Опа, така. За на наистина, така на. Ученическия. Нищо поберон, така. Пак на пръст. Този правят много слаба стрелен, това не ми хареса, но иначе 2000 HP. Не ще не вкарат, бе? Добре. И не вкарат. Дайте потъде. Еси. Там е какво да изгледам. Така. Пазете ме. Моля, пазете ме. Аре, пазете ме! Оре, мич! Седят отзад и даже не стрелнаха един път. Мамичката. Са побъркаме. Не искаме да загубим 11 победи. Моля ми. Не! Да, това е смотаната игра. Продължаваме да така. Ай, чао. Да, не им се говори. 11 победи. Ай, чао. Вече 7 минути снимам. Не ме интересува. Нимпо. Чао. Не, шегам се. Каша ме изостави. Сафран много тежко май доса. И ще играе с друг. С друг и с друга. Али ще игра малко с Рико. Даже малко ще направя втори левел. Окей, втори. Трети. Аз никога не съм играл с него, даже не знаех, че го имам. Сега ще видим как ще се справи и колко пи. Оф, още. Видим са. Колко демидж ми? 384, да. Много добър. Направо прекрасен. Аз къде отивам на тази? Знам си къде мятат топката. Що дадах на червен на другия отбор топката? Вече не ме интересува, че за Тоско влиза в нашата барлуга без топка, бе. Знаеш какво правиш? Дай пак вкара. Ама то се много слаб. Не топката на мен. На мене дай, бе! И шматка. Аз искам назад, бе. Не, пак направи трудно, този Сороко ще го смени. Не ми харесва. Ето ме. Абе, искам... Има мелоди. Ай, Франк ще играм. Аз ще го направим 9. Аз нямам интернет, и толкова сме бъгва. Ето потънаме. Пазите ма. Да, че ли дума да ме пазите?
Калаян 350 сейчас. Antes pessoal, cala aí play, mano. Canal sami sa tanong bag. Okay. Yung профил Brawl Stars Мистер Зарентфани сказал кого-то. Раньше могут с меня, ман. Не знаю. Они что победа. Знаешь, видеото свършва гасите на пак 11-та победа. Ако не са били на 30 минути, продължаваме. Чипи, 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 чапа, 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 чапа. Колко часа е? 2:55. Мисля, ще го видя по-късно видеото. Ама все пак. Сега го сняме 2:50. Е така мятам. О! Ус! Ето. Топката пак е в мои ръцете и че знам, че вече ще победим. Коказания! В мои ръце Виктора се виждам. Аз ще толкова бъглай. Къде влязах в малко пас? Опаса. Пишете долу в коментарите някоя игра, която мога да играя. Моя игра, например, мисля сега да игра на GeoGuessr. Само в България, не видя колко знам българ. На Fortnite, ама Fortnite 800. Пазите ма! Шматки! И да. Убиха ме, токата седи там, не! Няма никой! Добре. Хубаво, че в вашия мозък има нещо. Спокойно го горе на вас, горе на тис. Ако някой види така, че са... Гъф! Ай, бе! Ела, така при батко! Yes! Така! Пазите ме! Може ма пазите, бе! Мързелчета! Минай, бе! Шматка! Това видео стана 18+. Такива глупости говоря, че направо по-малки деца да ме даримат, не? Ани ме! Франк може да направя по-силно отпът. Ако Франк го направя по-бързо да стреля, ще е най-силна героя в Brawl Stars. Много слаба стреля, иначе е много добър. Ого, още малко са на 3300 купи. Ще нагажа и 200. Ама, преди да почна видеото ги почнах и викам да не почна да снимам. Че отдавна не съм пускал. Съм с един месец видео. Как ми се склада ръката. Мале, как ми се склада ръката. Пат! Виж колко бавно стреля. Това е за... Сега, чекай. 1, 2, 3. За 3 секунди. Така е. Аз съм много време. Ама сега да кажат... Пич.
Леон. Есть. Наскер. Какой-то Наскер. Хаскер. И не хакер, скажи, конечно. Не просто знаешь, как запечатать. Или Наскер. Хакер. Хакерс. Да, кто помнит. Не. Estou sentindo isso, eu tenho água. Já se dá Wi-Fi. Nós estamos... Малко съм голям и не мога да през малко дюбки, ама ста. С този големия чук ще потреша всичко пред мен. Не се... Знаете ли какво е? Просто ми дайте опита на мен и на вас ще направим Виктор. Те ма потрошиха! Франк срещу тези гради стрелят за една секунда. Как мога да стане? Но принц Франк е далечен герой. Ела така. Ани бе! Майка ми деба смутен. Шматки! Ще напсувам така, че направо няма да си отворните устава. Аре бе, че сме нов едно аре бе, те ще ни вкарат сега. Ние последните няколко секунди ще загубим. Да, естествено, да. Да ни кажа нещо и вече да. Ще подудя. Ще почне игра на нещо. Мисля да играя на Джимкрафт. О, мале, ще подудя. Малко ви деба спокойно. Лудници, шматки смутани. Не мога играть, хем се правите на някакви добри. То пък аз много мога, не, но... Поне мога да удам. Къде? Къде са? Къде ще чиш? Ела, прибата да ми пис. Ако не им кажеш, че Метко Каладжиев не е най-добрия, ще бъдете изгонени. Ела ти прибата да ми пиде, сладко. Още два джема. Още един джем. Искам още един джем. Да, и сега последните няколко секунди само това потушат. Направо ще съм най-ядосен. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, зира! Алле, Виктор, Милтор. Да, я. Може ли няма някакъв легендарен? Или епик, ама да е хубаво, не е 100 джима. Дай път. О, мъна, ще буду честно. Те им се схвана ръката, че направо не мога.
Para, ti Simone fincă, să-mi ți șerăvincă. Viu ce asta franca și asta. Ei, jumper o ewat kasi ewa permat. Care să ziua, be, care să ziua? Mano. Peach. Não, entendi. Nossa. Vê. Não. Zero! Ai, não sei. Monkey, biscuit. Money. Ладка била, тебе Франки идва за вас. Не знае кого очаква. Шматки! Елатка. Къде ме стреля, бе? Ще се би се яката. Ой, снежен човек ти не за тук ти с снежното патерници. Ще бъде тя. Ой, снежен гаден не опае. Прямо тут. Ой, ай, мачкаме тази питка, Гришо. Коста, тук е... не вече. Зиро, мили зиро. Ус. Айде, мачка тази питка, Гришо. Бум! Forças... не, deixa eu подудиха, е. Кой е тази, бе? Има Франк? Още един Франк. Тук сме загубени. Кой очаквайте загуба?
pada mi baterията. Аз съм единствения капитан. Ще подводя. Абе, Фран, може с толкова слаб, а не беше много... Абе, мамата. Ай, ще приключваме видеото до тук, защото имаше много нерви, много съни и така нататък. Дайте лайк, направо го праснете, направо го смажете, не знам кой трябва да го правите, направо трябва да го смачкате, направо трябва да го побъркате. Видите, направо трябва да го побъркате, не знаете. Няма просто да бъдеш смазан. Сабскрайбва направо бам, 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 бам и те направо да бумци. От червен да стане бял, а пък лайка да се направо да се пръска. Направо пръска. И ще казвам край до тук, защото много съни, много нерви. Пък остава 3 минути, така че мога да играм още една игра, но нямам. Колко процент има? 15% пък ще трябва да се... Имам работа и трябва да се обаждам, ще трябва да сложа заряд, и ще казвам чао до тук. До нови срещи. Сега ме изчекайте малко. И чао!